Десетки групи от Шуменска област се включиха в традиционния преглед на пенсионерската художествена самодейност. Форумът беше открит от местния председател на Съюза на пенсионерите Анка Янкова. Откривам областния преглед на самодейността на възрастните хора и пожелавам на всички блестящо представяне. Авторитетно тричленно жури оценява представянето на изпълнителите. Този фестивал минава на изключително добро ниво. Съставите работят много професионално, с много желание и всеотдайност. През целия ден самодейци от читалища и пенсионерски клубове в областта се надпяваха в залата на общината. Всяка от групите представи песенен автентичен фолклор от своя край. За таланта възраст няма, доказаха участниците в надпреварата. Искаме да съхраним българската музика и искаме да покажем на младите, че трябва да продължат нашите традиции.